Всяко добро утро е надежда. Светлината и добрите мисли в нас са много добра предпоставка да усещаме всеки ден като празник, без да имаме конкретен повод. И така, още от рано сутрин може да започнем с празничните пожелания. Светъл ден, светло утро, честит нов ден, имал и хубав ден с добри мисли и действия. Всяка усмивка, отправена към някого, в съчетание с поздрав, прави денят по-светъл и за двете страни и събужда пламъка на благодарността. Светът изглежда така устроен, че от вниманието, което си обръщаме един на друг, до голяма степен зависи радостта и спокойствието в отношенията ни. Затова вярваме, че когато изразяваме добри мисли към някого, под формата на пожелание, те подхранват вечната вяра на сърцето, че доброто и разбирателството съществуват. Всяко добро утро е надежда. Ние, свещарите Арково, често си изпращаме добри мисли и пожелания. Изпращаме ги из всяка свещ, която сътворяваме, радвайки се, че и светлината от нас ще озарява нечий дом и сърце. Вярваме, че добрите мисли ни приближават един към друг и ни помагат независимо от разстоянията, независимо дали се познаваме или не. И така се получава, че една свещ носи пламъка на светлината и пламъка на добротата. А когато има светлина и доброта, има и празник. Когато дойде време за особен в календара празник, пожеланията и подаръците, които споделяме, някак винаги гравитират около светлината. За нас всеки рожден ден е нова обиколка около слънцето и се пожелаваме всяка следваща обиколка светлината да става все по-силна, така че да виждаме най-доброто в нас и другите и уповавайки се на него да сътворяваме мисли и осъществяваме действията си. В Коледа светлината на сърцата и пожеланията сякаш свети още по-силно. Може би защото блика от мнозина и хилядите искрици, малки или големи, осветяват пътя на надеждата и вярата. Тогава изгряват най-светлите ни копнежи и мечти. Те вероятно са вдъхновени от цялата радост, доброта и надежда, които преобладават в общуването. Ако украсим сърцето си с Коледа, светлините на тази украса могат да останат постоянно в нас и да ги захранваме през радостта, добротата и вниманието, които имаме един към друг. Дано светлината е с всички ни, видима и невидима. Ако до вас достигнат свещички, които изработваме, се надяваме изпратената светлина и празничност от сърцата ни да достигне до вас през пламъка и топлината на свеща. Светли празнични дни от нас, свещарите Арково. Благодарим ви.